И се обождам се сутрин с мисълта за сране. От устата ми въни. Кажа ти е яко и сме се еде. Алекс пак ми говори, няма момче. Аз му убия един шаман и му викам: кой ми дадеш ме памя? Вземи с война, обича да пише. А на един приятел устата на това мирише. Пак се напи, после да се тупи. Защото голф не може да си купи. Купи си кола, ако ме е гол да съдба. Ако видиш някой обратен, питай дали Ролекса му е златен. Купи си кола, ако ме е гол да съдба. Ако видиш някой обратен, питай дали Ролекса му е златен. Всяка вечер отивам в бият, гащите ми от кабел, но не е мармалат. Всичките курви яко ще е бъ. Ако не стане това, устата им ще се Сие разцепват всякия трак. На Ники му дойде новия прак. От Дипе и още на Далавера, пак изгуби 5000 лева. Ако ме е гол да съдна. Ако видиш някой обратен, питай дали Ролекса му е златен. Купи си кола, ако ме е гол да съдна. Ако видиш някой обратен, питай дали Ролекса му е златен. Искам да благодаря на всички гости от студиото, на Ангел Батман, на Батман Продъкшн, Батман Рекърдс и на магазина на Ро, който ми създи пиене. Свърши!